всичките три неща се сбъднаха веднъж. Просто не можах да повярвам какво ми се случва. Поканиха ме да бъда а, радиоводещ на Радио Витуша. Поканиха ме да водя едно международно а, предаване на цяла Европа. Поканиха ме... А, не ме поканиха. Дадих, дадоха ме виза в Америка. И това ми се случи в един период. Не можах да повярвам какво ми се случва. И не можах да повярвам колко съдбата жестока с мен, че трябваше да избера едно. Стия, е. Здравейте и добре осли в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Аз съм Христо, вашият хост, както обикновено. Този епизод е спонсориран от MarketStar България. MarketStar са е световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. От известно време имат офис в България и търсят свежи попълнения в офиса си. Ако ти се интересуваш от това да изградиш бизнес умения, soft skills и да правиш бизнес, да влезеш в технологичния свят като не технологичен човек, то може би тази опция е за теб. Виж свободните обяви, виж какво се случва в тяхната компания в LinkedIn, тук някъде около това видео ще има линк и можеш да кандидатстваш. Не забравяй да посочиш, че си научил за това от подкаст Креативен живот. Ако пък случайно си CEO на голяма технологична компания, защото май вече ме слушат и такива, може, може тази компания да ти свърши работа и да ги наемеш като твои партньори или клиенти. Разцъкай, 100% знаеш кои са, а може и да ми пишеш на мен да ме питаш. Anyway, ако искаш да се занимаваш въобще с продажби и с комуникация или каквото и да е, този епизод е свръх полезен за теб. Защото гостът ми е експерт в темата с това как да ползваме гласа си, за да комуникираме по-добре с хората. И не просто гласа си, а как да комуникираме по-добре с хората, без значение дали искаме да правим бизнес или просто искаме учениците в класната ни стая да ни чуват по-добре. Днешният ми гост се казва Иван Головацки и е човек с много интересни и различни а, таланти и специализации, но той се занимава основно с това да бъде Voice Coach, и да учи хората как да ползват гласа си. Иван е по происход от Украина, живял е известно време в България около 7 години и говори български толкова добре, че аз все още не мога да повярвам, че не е българин. В момента живее в Лондон, където и работи и прави неговите семинари, но също работи онлайн. Иван е завършил актьорско майсторство в България в НБО. Също така е завършил а, психология ако сега ще прочета точно, за да не лъжа, но бизнес психология, както и когнитивна и поведенческа психология в Штатите и в Европейския съюз. А, също има и други специализации и обучения, за които той говори в подкаста. Занимава се и е с гештаут психология. Също той разказа какво значи гешталт в епизода за тези, които ми е интересно. А, също така се занимава и е с хипнотерапия, нещо, което, за което има образование и го учи професионално. Та Иван съчетава много интересно актьорството, психологията и войс дизайна в това, което той прави и е наистина много интересно, уникално. Този подкаст той сподели как е започнал да се занимава с него, как го прави и направихме някои много интересни практични упражнения. Аз го следя Иван от известно време и мога да кажа, че вече от 5-6 епизода насам почти всеки път преди да запиша, си правя някои от неговите упражнения. Не знам, редовните слушатели, особено тези, които са отправили критика към мен, ще кажат дали има някакво развитие. Както и да е, оставям ви да слушате този епизод, стана страхотен, както всички епизоди, и е един малък мастер-клас, безплатен за всички слушатели на подкаста, защото иначе мастер на Иван не са безплатни. Слушайте, приятно слушане, приятно развиване и не забравяйте да подкрепите този подкаст и да го споделяте и да давате високи оценки навсякъде. Благодаря. Иване, здравей и добре дошъл официално в подкаста. Здравей, благодаря официално. Много <laughs> се радвам, че прие поканата ми, въпреки това в момента супер динамичен график и това, че всъщност ти не живееш в България в момента. Аз си мислих, че живееш в България, не. но ти също живееш в Лондон. Да. И учиш там. Да. Какво учиш сега? Би ли разказал малко повече за това, с което занимаваш в момента? Мисля, че е интересно за хората. А, сега завърших хипнотерапия. Да. Хипнотизирам хората. Аз това а... малко се притеснявам, да не ме хипнотизираш. Е, да. Често хората се притесняват. А, а, има... Ходих на разходка с една а, бивша адвайзорка, адвайзорка съветница да. на един от президентите на Украина. Ние живеем. Наблизо сме съседи. Аз видях сторито. Така ли? Да. И, и тя каза, да. <laughs> само, само да не ме хипнотизираш в момента, да. че, че ме е страх. А, аз и каза, че така не работи. Т.е. не мога да ти кажа спи без предварителна подготовка да, да съм те научил как да се заспиваш. Как да заспиваш. Да. Къде учиш ти хипнотерапия? А, uh, UK College of Hypnosis and хипнотерапия. Прозвуча се едно е voice over на реклама. UK of Hypnosis and Hypnotherapy. <laughs> това е твърде добро, човек. Това е твърде добро. Задължително ще запишем реклама с теб. Не знам на какво, но задължително. Буквам се час. Да, мога да ти позволя. А, добре, добре, добре. Чак сега. Хипнозата, кой е курс там, студент, бакалавър, магистър, какво се случва? А, това е. Това, е това, това, там са три стейджи. Да. Ти ми казваш, мога, мога да използвам Може, чуждици. тук, може да. Живях 7 години в България, научих българския толкова. Да. <laughs> Сега тия, които не знаят, нали, че само 7 години си бил и си говорил тук български, вече са впечатлени. Да. Аз съм, да. А, там има три стейджис. Три... Етапа. Три етапа. И в момента завърших първият етап хипноза. Вече практикувам а, и ми е позволено да, да практикувам. Следващия етап е когнитивна поведенческа терапия като, като психотерапевт. Да. Аз съм я учил отделно, обаче нямах а, лайсенс да съм психотерапевт. И сега ги получавам. Да. Аз ще се, съм се постарал в интрото да отбележа всичко, което си учил, но ти си учил това в щатите, нали? така ли да Да, когато бях там. Започнах. Това, това беше онлайн обучение. Да. А, започнах в щатите. Така. После се преместих в Лондон. Но преди това още в България то са различни обучения психологични. Да. А, бизнес психология, когнитивно поведенческа, а, констелации, гешталт. А, и а, да, това е. Да. Доколкото се сещам. <laughs> <laughs> и освен това си актьор. Да, освен това съм актьор. Къде е? Тук в България. В Небело. В Небело. Да. да. Дори, дори сайта ме опубликува като медии в, в, в страницата на медиите. Чи си медия? Чи съм медия. Okay. Окей. Много, Много ми е приятно, да. Да. Че на махам тази шапка. Значи, аз си мислих, че си актьор. Mm -hmm. И това говориш за, за употребата на езика. Защото ам, разбирам и колкото съм говорил аз с мои познати и близки хора, нали, Актьорите го учат това. И аз реших, че mm. от там някъде е тръгнала цялата схема. При теб как тръгнаха нещата с а, -а, а защо ти се зариби така mm. и как реши да навлезеш толкова и сега как го свързваш с психологията и терапията, защото доколкото аз следя контента ти, мисля, че нещата при теб. С... Не Са при теб. Да, да, и ти, ти намираш някаква много яка препокриваща точка, сфера. В която ти нали, лавираш, там и обучаваш хората. Mm. Ако правилно разбирам, нали? Да. Да, били на малко. Разбира се. А, започнах от лична болка. Yes. Али, ние си говорихме за ценностите преди да, да записваме. И uh, започнах от това, че на мен лично не ми харесваше моя глас. Той беше различен. Той наистина по различен начин звучеше. Не беше толкова приятен, беше тол... много неприятен. Различен имаш предвид извиняе е различен от сега или е различен от, от другите хора, някак си ти си се приемал различен. Какво значи? Може би и двете. Okay. Може би и двете. Да. Uh, различен, че не ми харесва, различен от сега, по скоро му предвид. Да, но може би и двете. Okay. Да. Не ми харесваше гласа ми. И бях на 17, когато почнах да го уча. Wow. А, тоест, вече 10 години се занимавам с това. Почнах на 17 и нямаше преподавател. Аз и нямах пари за преподавател, а, който ще ми обясни, ще ми даде обратна връзка, а, как, а, как гласа работи. Дали въобще може да се промени? Аз не знаех, че гласа може да се промени. Гледах хората по телевизия и си казвах Вау! Wow. И аз искам така. Дали трябва да се родя, дали може нещо да се направи с това, но много искам. Да. И имах това много силно желание, имах тази нужда да звуча красиво. Съм, на мен просто една от моите ценности е да ми е красиво. Може би за, за това и живее в Лондон, hmm. но много ми е важно да е красиво. И а, гласа от... Можем да го погледнем така. Аз съм тези хора, които се занимават с а, пластична операция на гласа. О, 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 да. а, хората си правят пластични операции на лицата, но аз правя също с гласа. По принцип гласа излъл, излъчва най-финните частици на човешката душа. И а, когато си, тво, си отвори, човек устата се чува много. Се чува еродицията, образованието, се чува дали можем да доверяваме на човека. Определяме по гласа. Определяме още колко енергия има човек, какъв происход. А, и много неща се чуват когато си отваряме устата. Можем да не ги осъзнаваме, но остава едно послевкусие, когато си казваш, окей, всеки поговори с този човек и имам чувство, че нека си не знам дали мога да му доверявам. Или пък с друг, да, със сигурност, готвен човек беше ми много приятно да си говоря. Не знам какво толкова си говорих, но обаче чувството е невероятно. Голям пич. Голям пич, да. Точно така. <laughs> и е, почна да го уча първо на радио, веднага отида да практикувам там. Обаче много бързо ме разкараха. <съправда> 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 на 17 още. В коя да. държава е това? Е в, Украина. в Украина. В Окей, на 17 в Украина, в радио. Да. А, работих там а, няколко месеца. Обаче не ставах за радио. А. И в последствие тук вече ми, ми, ми предлагаха да работя. между другото, Това ми беше мечта и незатворен гешталт да работя на радио. Да. Ми предложиха тук в България, но се отказах, но може би после ще, ще поговорим за това. Да, и, и за това ще е интересно и какво значи въобще гища но продължи с да, историята с гласа, да. <laughs> Дълго по-закит тръгвам, okay, аз окей, да, да, мога да в, да в сторелайна. Да. В, uh, да, точно така. Окей, okay, значи, разбрах, че искам да си променя гласа, почна да уча самостоятелно. Просто в интернет търсих нещо да намеря някакви упражнения. Ми се получаваше доста зле, но схванах логиката горе-долу как работи. Нямах просто обратна връзка. След това почна да уча а, озвучаване а, в България. Бях в шок, че нищо не научих там. Буквално ни казаха сядайте и сега ще повтаряте този текст. Ето ви екран, ето микрофон, ние сме в студиото и сега трябва да заучите добре. И аз говорих с а, акцент, още по-силен, отколкото може би сега имам доста по-силен, и, и тази жена ми каза, повтаряй. Аз казвам, добре, аз усещам, че говоря не, не е правилно на български. Как да го променя това нещо? Ми слушай телевизия и повтаряй. Това е по принцип това е хубав, хубав съвет, но аз ти плащам пари да ме научиш. <съща> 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 и нищо да получих от, от това озвучаване, освен това, че просто сидях. После други, други курсове записах. Вече беше в Лондон Сити Академи. Да. В Сити Академи научих повече неща, но вече тук препусна един период, между другото, когато вече се занимавах а, с а, преподаватели в други училища. В Сити Академи вече дойдох с някакъв бекграунд. Вече имах опит в звучаването. Минимален, но тогава имах. Да. И а, там беше по-хубаво. Научихме упражнения, научихме как да говорим по-добре на английски. А, но пак не беше това. Тоест не почувствах, че... Да, заслужаваше си. И времето, и парите. Да. Не. Беше по-скоро... Те ми казаха, че ставам. И това беше по-скоро за моята самооценка. Да. Казах, супер си. Ти си роден за това. Талант. Да. Талант ли? Знаеш ли колко учих? Това е талант. Да. И... И това беше историята с City Academy. След това учих в едно от най-големите училища по публична изява и а, имиджова реч. И в момента преподавам там. В Лондон. Това е международно училище в цял свят. Над 42 държави студенти имаме. И а, в момента там преподавам. И а, там, там учих. Почнах да преподавам тогава и с моите клиенти. Mm -hmm. а, постепенно, когато. Точно започвах, бавничко. И е, така, с много практика, със сигурност нещо изпуснах. Да, ясно имам това да е <съща> <съща> Че нещо изпусна, но идеята е, че от твоя лична болка, че ти просто си искал да промениш начина, по който звучиш, си намерил всевъзможни начини да дълбаеш и да го усъвършенстваш. Да. А в Небело изпусна, да, не изпуснах, извинявай. Да, точно това ще кажа. Небело изпуснах. Изпуснах психологията, където съм учил. Да, бе, доста не ста. Доста не ста. Да. Как се свързаха нещата с актьорството и психологията и защо и едното и другото? И гласа. М гласа, актьорството и психологията са много тесно свързани, защото а, гласа м тъп, като продължение на нашето тяло. Да. Всичко това, което аз изпитвам в момента, дори, зрителите го чувстват. А дали... Скъпи зрители, кажете как вие се чувствате. Може, а, ако нямах енергия, ще я даду по този начин и а, зрителите също ще да се отпускат и, а, и да се забавят. Тоест, ние предаваме енергия чрез гласа. Да. А, ние предаваме също една вовлеченост чрез гласа. А, а свързано е това, че ако имаш емоционални блокажи, да покажеш или да представиш нещо, а тези емоционални блокажи се проявяват в това, че а, просто не го усещам нещо. Да. Не мога. Да. И а, това са емоционалните блокажи. Разбира се, че има доста към това, но е лека идея ви давам какво е. Да. И когато ние работим с гласа, има доста работа с психология. А, понеже гласа може да ви се променя или да се смалява или да се стиска и на значението по този начин, когато вие сте в определена ситуация с определени хора. А, и това вече се работи. Ние в момента го работим с някои клиенти. Това е, между другото, такъв. Пример, който имах буквално вчера. С един клиент работихме първо с гласа, след това правихме хипноза, защото имаше точно такъв проблем. Имаше mm -hmm. ситуация, в която имаше много натрапчиви мисли, които той сам не осъзнаваше. Ние ги отловихме бързичко. И а, просто човека се чувства много неловко и некомфортно в определени ситуации. Няма да кажем подробности, все пак да, това да, е лична да. работа. А, и а, актьорството като цяло, значи като говорим за глас, психологи сега актьорството. Актерство. Актьорството да. като цяло то е за човешката природа, за, за човек. Актьора буквално трябва да се превъплоти. Сякаш да да играе навици на, негови, на неговия персонаж. Да. Навици, защото човека състои от навици. Ние 90%, около, не знам, 80-90% по статистика действаме по навик. Казваме здрасти, по навик отваряме врата, по навик реагираме по навик, без да го осъзнаваме. Така е. Да. А, а ти как реши да учиш актьорство в България, в Набул? реших просто. Да. Е, е, е така. Е така. Е така реших. Супер. Не звучи готино. А, а, това не ми пречише да работя. Да. И това беше една от причините да запиша в небо. Много ми харесва. Да, а искаше просто да учиш актьорско майсторство. Да. да. Имах, имах, чувство, че нещо ми липсва. Да. От като експертност и реших, искам да вземам малко и от актьорството. Така а, ли, там okay. да оттам да, си взема нещо за моята практика. А, окей. Okay. Ти, ти без, преди това вече беше насочил към а, как да кажа, коучинга? Да, аз вече се занимавах с войскоучинга. Преподавал си? Да. Uh, в uh, това uh, училище, което каза или. Да. Аха, okay. В Небо, uh, ти между другото ме пита дали може, и, и често ми пишат uh, коментари. Да, uh, дали може да се научи да озвучаваш в университет като Небъл или надфис. Така, хубав въпрос, да. Хубав въпрос, да. И сложен въпрос. Да. Там не учат как да озвучаваш. Там учат дикция и правоговор. Да. Ако имате късмет, ще научите за резонаторите, да, ще научите задължително как да си отпускате гласа, но там научат как да, да правиш озвучаване, Тоест да работиш с текста, то се, то се учи обаче много различни специалности и в накрая, след години се навързва всичкото в едно и с много практика става. Разбирам. Но няма едно такова като гласови дизайн, когато ние работим с индивидуалните частици на а, човешкия глас. Да. И, а, и тогава ние работим по-плътно с това, т.е. по-интензивно и а, е, резултатът е доста, доста по-бърз. Т.е. буквално за 3 часа, хората ми дават обратна връзка, че им се променил живота. Това все още ми е странно на мен да го казвам, честно нали? казвам. Да. Но когато ги питам, какво точно им се промени в живота, за 3 часа пък, Нали, три часа, когато се виждаме, това за първи път, когато го чух, първо ми го казаха след 7-8 урока. Аз тогава разбирах, това беше в началото. Аз Тогава разбирах, окей, има, има логика. Но сега, разбира се, че и аз имам повече опит да. как да преподавам и аз имам повече чувствителност към хората. И сега ги питам, добре, какво точно се променя в живота ви? И те ми разказват, сега ми се промени излъчването, гласа ми се промени, децата за първи път почнаха да ме слушат. Мъжът почва да, да wow. ме слушат. Тук може да, да задълбочим, може, може би, как Да, точно. с удоволствие, да. Защото ти направи впечатление. Да. А, така, идва не една майка вече идва. те, и те не са само майки, а бизнес леди. Идва. Жената ми казва ам, гласа ми звучи висок, не си го харесвам, искам да поработя. И ние го работим. Впоследствие, разбира се, ние си говорим, къде се проявява това нещо а, и задавам други въпроси. И, е, и, раз, и винаги се разбира какво, какъв живот живее човека до определена степен. И е, тя казва, че, например, децата не ме слушат. И имах дори учителка, която каза, децата не ме слушат в класната стая. И аз си казах, добре, как реагираш на конфликтна ситуация? Какво се случва с гласа ти? И тя казва, ми, леко мога да си, да си го повиша, понякога не си позволявам, често. А, но. А, и аз чувам как, когато тя описва това състояние, как съвсем тъничко, може би това е моето професионално ухо, долавям как тя си качва гласа и е, ето тук и вика с този глас. И когато ние си качвам гласа горе, става инфантилен и детски. Този резонатор отговаря за това. Носовия. Носовия, да. Гласа става инфантилен и по-детски. И той не се възприема сериозно. Да. Колкото ще швика и се възприемаш като шум, а не като нещо който ще чуе наистина. Тоест не те чуват. Говориш с отраз, ако щеш. Да. И а, когато ние. аз я научих как да говори така, че да говори от сърце, а, не е задължително да обича 100% всеки. Тук не говорим за ниво Исус, да. а говорим за. така, че да, да бъдеш чут и разбран. И свалихме гласа по-надолу, го направихме леко по-плътен, го направихме по-възрастен и по-доверителен. Така. А, и дойде и ми каза, знаеш ли, за първи път а, моите деца почнаха да ме слушат. Аз настръхнах в този момент, когато ми го каза. И след това каза и в класната стая по същия начин. Тоест, въздействието е вече различно. Как хората реагират на нея е различно. А, не е само в работата, но и е в личния живот. И разбира се, това променя живота като цяло. Качеството на живота леко се променя, понеже излъчното ти е различно. Това как хората те възприемат е различно. И е, така работи тази промяна. Няколко неща ми се иска да задълбаем да тук в тази сфера с гласа, защото е супер интересна. Нали? Крачка назад а, довършваше темата с актьорството и сигурно не още какво да кажеш за, за свързването между всички неща, но все пак. А, първо, това значи ли, че мъжете по принцип, тъй като говорят по- ниско и по-дебело mm. от жените, mm -hmm. са по-чути. Да, първи въпрос. Mm. Не, всички, всички, не всички мъже говорят по-ниско и по-дебело. Да. От, от, от всички жени. От всички жени, да. да. М, така че... Да не ги разделяме, че Добре, ще, ще стане страшно. Да, Ти ще бъдеш на едно Но... събитие скоро за... Не, в смисъл, аз, аз говоря истина. Да, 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 да така е, е да, да. Да не ги разделяме, че звучи сексистко. Така е, просто дали in значи, че мъжете са по-чувани, защото имат. по-дебел Защото по принцип има м по плотен глас. Да, глас. Да. М не. И да и не. А, значи нека да видим. Нека да го поговорим за глас като нещо без пол. Точно така. Точно така. Страхотно. А, така работи. Буквално така работи. Да. да, има си женски нюанси, има си женски подход и женско излъчване, с което ние го работим с жените. Окей. Р... Това работим как да бъдем по-женствени или как да бъдем по-мъжествени. Да. С мъжете. Също да. работим. Да. Така. А, нека да вземам гласа и той няма пол. Да. А, въпреки че хората в... винаги го облачат в пол. Когато ние говорим, нека да си. Нека да покажа. Кожи. А, как хората звучат по-инфантилно, леко когато си вдигам екото на пце и леко, леко стискам гърлото, а, гласът се качва ето тук и звучи по този начин. Да. И ако говоря ето по този начин, леко не е толкова сериозно се възприема, когато говорят с поплатния глас. И а, говоря леко, сякаш съм стегнат и ако си стегнат цялото тяло и направо ще говоря ето по, по този начин. И това се каса и жените, и мъжете също. А, а, ако се отпусна, да се ми слиза по-надолу, да се чувствам по-спокоен, по-отпуснат, тези мускули също се отпускат, да се слиза надолу. А, и той се, чув, се възприема също вече по-мъдро, по-низко и по-доверително. Защото ти виждаш, че всичко ми е окей, okay, аз не съм стес, стиснат, когато човек е стиснат, подава сигнал, че сякаш нещо не е наред с него или не наред. той създава едно пространство за фантазия, когато другия човек си мисли, абе то, що е толкова стиснат, нещо да. не му е наред или аз нещо съм казал грешно. И а, когато ние сме отпуснати, гласа ни по принцип звучи доста по-низко. Да. А, и това предразполага. Аз не нося заплаха. Аз мога да те отпусна. Oh. Чрез това, когато себе си се отпускам. Да. Но, за... Да, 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 да. това ли жените обичат а, и са привлечени към такива а, ниски, дълбоки, мъжки гласове? Да. просто и карат да се чувстват спокойни? Безопасно. То, Сейф. Това да. е, което е важното. Мъжете също имат. А нужда да се чувстват безопасно с жените, със обаче в по-емоционален план. Например? Например, когато тя може да успокои. Тя не, жената не трябва да дава решение на задачата. Да, да. Мужката позиция. Ние автоматично така отговаряме. Да, въпреки, че жената може би иска просто да се оплачи, има този момент, просто да я изслушваме, да. а ние предлагаме някакви решения. Голяма не, грешка. Да, понякога, да голяма грешка. <laughs> <laughs> понякога, има, понякога жената има нужда просто да бъде чута. Да, та. А, гласа дава това нещо на, дове, нали, на, на спокойствие, а, на чувство, на създаване на безопасно пространство за човека, а в билото физически или ментално. А, когато жената говори с поплатния глас, тя, нали, не на как, на, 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 да. звучи както мен. Надявам се. Не ние нямаме някои от моите студенти в момента, може би да, би било добра идея Ще да докажат. Да, да. да, как звучи един плътен, доварителен и красив кадифен женски глас? Кадифен е много добра дума. Да. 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 Но, но пак това идва до, до не само до техника, но и до чувство, нали така? Правото разбирам. Винаги е свързан с чувството. Да. Иначе, ако направиш, ако гласа не е свързан с чувството, ще бъде нещо като някакво фейко звучаване. Да, фейко звучаване е много добро. Ще покажа. Промоция! В Била имаме промоции. Не мога ли да кажа Била? Може, брат, да. да. <съква> <съква> Бак ти доброто. <съква> Била имаме промоции, обаче аз не усещам толкова щастие и а, с който го казвам. Да, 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 да. да. Фейко звучаване. Въпреки, че когато го правя, до известна степен аз всъщност го усещам. Това е не, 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 нещо такова. Ти се излъгваш себе си малко и малко излъгваш и мен и ми вдигаш настроението. Да, да, да. Аз също си приповдигам настроението. Да. Тоест, ти не можеш напълно да изключиш емоционалната съставка и гласа. Винаги са свързани. Да. Тоест, можеш да работиш с гласа си, да направиш гласа ти да, да бъде забавен или пък да бъде романтичен, нежен и дълбок. И това ще промени цялото ти емоционално състояние, ако го правиш в по-дълъг период. Така работи хипнозата. Да, хипнозата. Кратка пауза ще направим сега, само за да ви напомня, че този подкаст епизод отново е спонсориран от MarketStar Star България, които са едни страхотни хора, които занимават с продажби за технологични компании конкретно. И ако ти, който сега слушаш и гледаш, имаш интерес в тази сфера или се занимаваш с това нещо, те приканвам да разгледаш в момента какви свободни позиции има там. Може да видиш профила им в LinkedIn, навсякъде около това. Този епизод и описанието на подкаста има линкове. Надявам се. Но Market Star е страхотно работно място, страхотен офис и най-вече в момента на говорене менеджментът е от едни страхотни хора, които по принцип създадоха една друга компания. Казваше се Outstabound и Market Star ги придобиха. Та, рядко човек има възможност да работи за такива готини, млади, успешни български менеджери в иновативна, световно световно известна и лидер в световен план компания. Така че, поинтересувайте се, а пък сега ви оставам да слушате. Със сигурност няма да стигне времето да питам всичко, но, защото искаме се да залобавим малко в гласа, още малко mm -hmm. и да стигнем до хипнозата, че много интересно става. Сега, ето, аз, например, получих малко фидбек, че понякога изяждам. Звуци, като говоря или пък не, с, не се чувам добре. Mm -hmm. Кво Какво значи че това за мен? Ще почнем от първото. А, първо да кажа, че говориш окей. Okay. Да, и аз така мисля. Но ако говорим за някакъв идеал, разбира се, че може да се подобри гласът ти и да се подобри дикцията. Когато не се чуват някакви звуци, това означава, че не се условно казвам, напрягаш достатъчно да си сложиш езика на правилното място, да се създаде звук. Да. А, или редуцираш гласните звуци, ги правиш по-кратички. Да. Изяждаш ги. Изяждаш ги, с други думи, да. Да. Редуцираш или изяждаш ги. Да. Чудих се дали ще ми кажеш, че имам някакви блокажи емоционални, ама... <laughs> <laughs> То сигурно трябва много повече работа, за да стигнем до там, нали? Мога да ти кажа нещо, обаче всичко това, което ще ти кажа, ще е нещо като, а, как се казва, врачарство, ако да, си да, врачка да. и познаваш. Да. Мога да се опитам да направя да позная, но понеже ние не сме говорили толкова много за теб, това да, ще да. бъде просто врачарство. Да. А за това мога да направя предположение, но това няма да каже... Да, друг път в индивидуален а, час. Аз се опитвам тук с подкаста да си минавам танкаш, да не си плащам за уроци. А, но, но мисли... Да, да, използвай, питай, ще ти кажа всичко. Да, имаше един подкаст, даже хората ми викаха, то по-само за себе си пита. Но е интересно, защото за кого да питам и другото да, да. е, че Факин се показваш уязвим пред хората, В Точно, ти да, да, кажеш им, те... брат, сори, ама просто си много травмиран. те и затова изаждаш думите, ясно. Хората на първо място, когато ти питаш, питаш тези въпроси, те релейтват. Ти си казваш, опа, exactly. а аз имам същия проб... проблем. Да, затова го правя. И имаме нещо вече общо с теб. Да. И а, това е един вариант, защо е добре да питаш. А втория, защото е полезно. Тоест, Мога да кажа нещо полезно за някой, който наистина има нужда. Точно, точно, точно. все пак ние сме на запис, на подкаст, но много, много се радвам за хората, които са решили да слушат само. Защото нали нямаме две камери, в YouTube има доста, но между другото Spotify вече почна много добре да набира Power. Имаме епизоди, mm -hmm. които там се развиват по-добре, отколкото в YouTube дори. И а, хората, които слушат, направим, завиждам аз си го пусна и аз да слушам. Стига да... Така, за гласа. Имам един въпрос, конкретен много, който ми е много труден. А, ти ще кажеш дали това е някакво... Нали знаеш, във всяка една сфера има съвети, тип а, бъди себе си. Дали mm -hmm. Това е най-недо... Може да е много добър съвет и много тъп съвет, защото да. Да... И... О, това е супер! Чувствам, чувствам колко е горещ въпроса, да? Не, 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 не чак толкова. <laughs> Малко го хайпнах. Но много пъти съм чувал... Mm -hmm. Понеже в най-различни сфери да. фитнес, уелнес, медийно присъствие, сторителинг, всичко, дишането е много голям фактор. Много голям, да. Сега, вчера почнах да снимам едно кратко филмче за уелнес и там а, тестваха а, главния герой за как диша. М -м -м. Той говореше за дишане през носъче и устата, нали? там М -м. хипервентилиране и прочее. При говоренето и при актьорите а диафрагменото дишане е голям фактор да. и това е едно нещо, което аз дори при медитацията човек да. не разбирам как да дишам с тази диафрагма и какво а, е сега преди да почнем да записваме се опитах да ти правя едното упражнение с звука съд ти ще кажеш mm -hmm. също като медитирам там казват следвай си дъха. Там, където го усещаш, дали е в гърдите, в корема, в носа, нали, някъде, го усещаш най-много. Mm -hmm. Трудно ми mm -hmm. понякога го усещам едно, едно, равно и в корема, и в гърдите. Mm -hmm. Или пък кажат ли му къде ги усещаш и аз автоматично почвам да опитвам да го контролирам. Нали? Mm -hmm. Та можеш ли да ми разясниш малко как става схемата с диафрагменто дишане и какво от зна, значи да дишам с диафрагмата си? Да, винаги е по-добре леко да сме образовани, защото когато кажат. Че бъди. бъди как го казвам? Бъди себе си. Бъди себе слушай си. Слушай тялото си. Нека да почнем от тук. Това да. с бъди себе си, слушай тялото си. Да бъдеш себе си, това е да, си, да следваш твоите навици. Така. Това е да бъдеш себе си. Да, има един такъв по-тиничек аспект, но най-често хората говорят за навиците. Тоест, да, да говорят както говорят, говорянето е навик а той може да се промени. Дишането на е навик, да. то може да се промени. Ние до 6 годишна възраст, 5-6 годишна възраст, дишаме, децата дишат с корема. След това ли? нещо се случва и хората почват да дишат повърхностно и вече диафрагмата не работи. И какво се случва от това? Първо, това, което може да го усетим, се случва, че ниските Не... Изтънява лекечко. А и се, се, се случва това. Да. Второ, а, хората, които по моя статистика а с много клиенти индивиду, индивидуално съм работил и виждам тези, които дишат ето тук, са по... повече имат тревога. Да, по-нервни. По-нервни, да, защото не да. дишат дълбоко. Когато не дишаме с диафрагмата и скоро ще кажа как се диша с диафрагмата, когато не дишаме с диафрагмата, се загрява и се активира един нерв, който се казва вагосов нерв или още го наричат блуждаещ нерв. Така. Той е част от парасимпиад Парасимпатика е. Uh -huh. Парасимпатика е дял на нервната система. И когато ние готонизираме, ние активираме този дял идеална... на нервната система, който отговаря за релаксацията, което е важно, и за а, храносмилването. Тоест, когато дишаме, с корема ние се отпускаме. И ние се забавяме. И това дава един момент такъв на тялото да си почине и а, намалява стреса. Нав... Намалява тази тревожност. Да. Която ни буди през нощта, а която ни държи в голям стрес и ни мъчи. Да. И а, това е един начин как да живеем по-спокоен живот, когато ние практикуваме упражнение с диафрагмата. Просто да дишаш с диафрагмата няма да помогне, ако не дишаш по повече въздух, ако поемаш. Тоест, ако говорим за. Практики, които наистина променят емоционалното състояние благодарение на дишането, да. те са по-активни по от това, от което ние сме свикнали да дишаме. Иначе, ако човек, между другото, цял живот, ако е дишал тук, просто да подиши няколко пъти с диафрагмата, вече ще има хипервентилация. Ще му се завия свят и ще се чувства леко така а, под въздействие на, на леки вещества. Да. Така, как да дишаме с диафрагмата? Диафрагмата се намира точно под белите дробове. Това е лентовиден мускул, който ние, когато вдишаме, буквално без този мускул ние не бихме могли да поемаме въздух в белите дробове. И когато ние дишаме, ние можем да станем. Не знам как да го направим така сега, да можем, можем и да го направим, но ние сме хлъпнали тук в седалките. Да, да такива станем. Да станем. И да, да видим дали ще, дали ще... Да, да пробваме. Не знам дали камерата ще ни хване, ма да станем. Айде, давай, сега да, да. Трябва да си ползваме микрофон. Те се чува малко. Кътнахме точно 20 секунди, за да станем и да вдигнем камерата и сме прави в момента за слушателите. Само кам, че сме прави за зрителите, те ни виждат. Да. Да, няма да я ползваме. Не, може би ще я ползвам. Да. Е. Така, значи, тук Слагам си ръката на корема. Тук имаме на ребра тук точно под ребрата. Добре. Сега, когато вдишаш, искам да дишиш просто. Да видим какво се случва. Опа! Ама, <сък> аз напълних, напълних си дроба. Да, видя ли какво направи? Ти си вдигна да, Ти си да. напълна друба, дроба, корема не се наду, ребрата не се разшириха, а раменете се вдигнаха. Да. Е, така. Да. Да, не, не това. Значи, слагам си ръката тук. Сега вдишай, така че когато вдишваш да се надуе корема и да изтласкаш ръката. Да, и не се пренадава. Колкото толкова. И сега... Браво, много бързо. Готово. Бързо издишах. Не, а. много бързо се научи това. А, окей. Това е диафрагмата. Чакай, чакай, чакай. Пак напълних друга. Така бавно изтлах ръката. Да, тогава да. Много хора, между другото, вдишат така. Да, да, да. Отива навътре колело, после и на издишването се издува корема. Да, това е странно, да. Да, а не така. Обратното. Вдишвам. Много е логично. Когато да се надувам. Работя с хора, които а, много важно за тях е да изглеждат перфектно пред камерата да не и не искат... Да не, да не им се подува корема. Точно. Да. И казват, добре, да е, какво да правя? <laughs> да. <laughs> не мога да, да говоря така. И а, така, взимаме тук долу ребрата. И сега вдишай така, че ребрата да се разширят. Тоест диафрагмата буквално се разширява по този начин. Не само там долу. Надолу и корема само, че е на широко. Не. <сълнава> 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 Усещаш ли как ребрата ръб, се, се разширяват? Да, ма и малко и в гърдите ми отива. М, хайде пак. Чакай. Как настрани? Не така, знам. искам, може, ли, може да, ли. Да, да, да. Сега, искам да вдиш така, че да, да се вдигне, да, да ми изтласкаш пръстите. Не, качи го нагоре, искам да, да ги изтласкаш настрани. Настрани, не нагоре. Не. Много трудно. Окей. Фак. Тук... Okay. Да. Да. Добре. Ако бяхме, ако бяхме работили онлайн, ще да. я да. накарам да легнеш някъде. Така ли? Да, да така да с онлайн. Online. Да. Лягаш Стало на пода, така, да тук, ляг... да. на пода или на леглото. Ам... Това изглежда забавно. А, но всеки няма притеснение да го прави. Това ме радва, между другото. Да, така. Ням, нямаме виник. Лягаме. Може би тук няма да лягаме, а... Но ако ще, ще да легнем. Да. <сък> Добре, за, пос, за, не за после. Няма сега да лягаме, да? Няма за да, да... да смисъл. Да. Как, как в домашни условия, когато нямате ето тези а, ръце да. да ви проверят, в домашни условия, лягате на легло, равна повърхност или може на пода, слагате се книга, телефон дистанционно и се опитвате да дишате така, че да избутате това, което имате на накорема. и бавно, в продължение на 15 секунди да го пуснете надолу. Да. Така. И след това изправени го правите и така се активира диафрагмата. Добре. Сега пак. Crazy shit. <laughs> Седнахме пак, това беше интересно упражнение, разбрахме, че аз обзето, на, на страни ми е много трудно да я докарам тази диафрагма, но напред мога. Всичко идва с практиката. Да. Първоначално, когато ние научаваме нещо ново, идва неестествено. И хората обикновено на този момент се отказват. Примерно да напишат дори, дори, дори не е с дишането, да напишат имейл, да направят нещо ново в живота си, не естествено ми е. Но разбира се, че не ти е естествено, никой никога не си го правил. Да. Естествено е това, е, което е навик. Това е естествено. Да. А, и, и първоначално е така. Леко неестествено, леко странно, но после става естествено и красиво, и после ти казват а, много приятни коментари, и дори не най-приличните, но доста приятни също. <laughs> Добре, няма, питам, не сме, не сме такова предаване. Да. Да. Разбира се, аз се аз шегувам. Да, да. Това... Наистина. <laughs> да. Това най-вече в. А а, нюанса на, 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 на боравенето с глас. Да. да. А, страхотно. Така, диаф... да се върнем малко на диафрагмата. Mm -hmm. Това е на дишане. Тук ползваме този мускул, който сме да ни издува ребрата, mm -hmm. а, гръдния кош, издува корема по-скоро. И за да. не се пресняваме, че изглеждаме дебели или недобре пред камера, а, трябва да се научим малко на страни да отваряме. Да, това също така ще ни помогне до някаква степен и да сме по-спокойни в ежедневието си. Точно така. Ако го правим постоянно от там. Да. В един момент съм, се, автоматизира и почваш оттам да диш. Аз лично дишам на микс. Аз дишам и с диафрагмата, и с градите. Да, това е лично бъдам... предпочитание или, или просто така? Чисто се лично. Да. Чисто лично, да. Така ми, така ми е удобно. Така да. съм окей. Okay. А Когато го осъзнаваш какво имаш като инструмент, вече си избираш как да го използваш. Но важното е да го осъзнаваш. И после се решаваш как ти е ОК. Okay. Mm. Иначе нямаш избор, защото знаеш само по един такъв автоматизиран начин и нямаш избор просто. Добре, за да се научим да ползваме и този инструмент, mm. а, упражнението с издуване на корема и звука С е добро начало, нали? Добро начало. Много да. добро. Нещо друго. За диафрагмата? Да. Което предписва да се. Ние съм... вече с... С... седнахме. Да, трябва да станем пак. Да. Добре, за повече такива съвети, тикток аккаунта. Instagram, там има още доста. Там има, там има и, и други, които аз вече използвам. Искам ти така от няколко подкаста. Mm -hmm. при да почна, почвам с това, което ти показа. Сега ще кажеш малко за ти упражнения. Едното беше да казваш тези звуци. Mm -hmm. Нещо такова беше, нали? Да. Това от TikTok го видя. Да. Okay. Или Instagram, едно от двете места, не знам. Mm -hmm. И другото беше с звуците в. ГД или ДБГД. БГД. Mm -hmm. Да, може ли да кажеш тия две упражнения на да. да. Това е за. Да. Значи, ние си активираме артикулационните мускули. Артикулация това е движение на му... речовите мускули. Тоест, да. Ето в тази част. А чрез тъ, бузите, Устните, между другото, хората, които имат, условно казвам, мъртва устна, която не се движи. Горната, Горната, да, <laughs> да. Имат, и, имат едно такова каменно лице. Resting beach face. Или не, всъщност не е точно Resting beach face. Точно Resting beach. да. да. <laughs> <laughs> Та а, това е за, а, за устните. Така. За, за да имаме по-активна артикулация и мимика, ние правим това упражнение с целувка усмивка. Да. И, и, и цъкване. Да. Така, правим така. И след това. И така, 30 пъти на 30-я път вече усещаме едно онемяване ето в тази част. Да. А, това помага за по-хубавата артикулация. А БГД това също помага за по-хубавата артикулация. Просто едно от артикулационните упражнения, които споделих в социалните моменти. А, Б активира устните. Да. Г корена на, корена на езика когато пробваш да, Г. Г. Да, нали го да, също как да. език се напрега? И Д средата на езика. БГД. БГД. И след това може да ги редуваме с гласни звуци. бъгада, бъгадо, бъгадо, гъбада, гъбадо, гъбадо. И по-бързо и без да губим качеството, да не сме толясно на звуците. Да. бъгада бъгадо, бъгадо, гъбада, гъбадо, гъбадо. Okay. Страхотно упражнение. Не чак толкова добре, но почнах да, да, го правя, за му да отварям повече устата. Е, баси хората са доволни, че си произнасям звуците добре. <сък> Има още едно упражнение, между другото, за отваряне на уста. Искаш ли да го направя? Да, да, да. А, хората често, ето това е вече доста психологично. Да. А, не, че другите не са. Тук челеста се схваща, когато ние имаме често неизразен гняв. Uh, или пък um, се сдържаме и, О, да. и, челюстта ми се стяга или ми така се схваща, е, или се, се И uh, когато се стегна така челюстта, говоря през зъби и тогава, през зъбите и такава, така така речета ми звучи по този начин. Ако има хора, които не са така говорят, извинявай, да, че те прекъснах. Да, да има. Да, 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 да. Някой в по-голяма степен, друга в по-малка. Да, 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 Слагам си ръката, да е, ето така. Ага. И правим. Бао. Ба! Ба! Сега! Да, и трябва да усетиш едно натягане тук в тези мускули. Да, да. И га! Га! Как ли звучи за хората? Не знам да. Много забавно се Хора, Извинете. Да. Но. Това, това което, е цената, между за, други. за хората, които слушат, само да кажа, че ние в момента, защото тези, които ни виждат, видяха добре, но тези, които слушат, хванахме си тила точно по душите с а, пръстите, а, четирите пръста, които сочат напред и палците си ги сложихме под долната устна и издавахме тия звуци, като си ги давахме надолу. Надолу. Разтегляме чрез надолу. Разтегляме чрез надол, да. Така. Да. Извинявай, само исках да обясня. Така а ние се активираме челюстта и я отпускаме или я активираме всъщност. Ние я отпускаме и тя след това разбира ага, значи аз мога да се отварям по-широко по и това почва да. да се отваря по-широко. Да. И тогава речта става доста по-ясна. Да. Значи, ако имате resting bitch face, почвате... С... Да. <към> да. <към> после въгъдъбъ, бъгъдъ, бъгадал-бъгадул, -да, да. и после... Ако пък сте гневни с нощи, аз понякога стискам зъби докато спя. Mm. Може би имам скрит гняв някакъв от, от предишни а, поколения. Не при, Не, приживян. не приживян. Или от минали поколения, нали, защото за констелации каза, че говоря. <laughs> констелациите, аз не, не, аз не... Аз се занимавам с evidence-based, т.е. Okay. научно доказано. Да, това а... не го знаем дали е Консталациите за минали живот ние не го знаем. Няма да. статистика. Може да е там. Да. Супер. Трябва ли да спрем, защото има тук строеж? Ами, не, няма да се чува много. Да почти се чува. не се е чува, да. Съжалявам. Mm Окей, -hmm. okay, няма Той... проблем. Да. Да, не отивам нито в хипнозата, нито в консталациите в миналите животи, просто защото не е научно доказано. Да. А, и когато отиваме, когато правим регресия, да. аз. Отивам само в позитивна регресия. Правя позитивна регресия. А, когато ние докосваме някои моменти, които, в които ние сме били щастливи, да речем, и сме загубили някъде това щастие, тогава мога да направя регресия. Иначе за спомени, когато под хипнозата хора правят, хората правят спомени, или отиват в миналия живот, това ми е любимо. Боже, колко ми е любимо. Давай, колко да, ми, ми да, от, Отидох в миналия живот, ми направиха регресия. И осъзнах, че съм бил рицар. И всеки, който отива в минали живот, е рицар. бил или, или рицар, или цар, или още някой от високите. Да. Но факт е, че повечето хора, които а, са живели преди, бяха, а, не знам как е думата на български, peasants. Да, и ясно. Знам, християни. Как християни. Християни ли как? -то? Не, християни. Не знам как точно се А Хора с ниска класа. Ми, да, миряни. <laughs> не, не знам. Някакви нормални хора. Да. При а... Не, придворен. Не знам. Селени. <сълени> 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 да, повече са били селени. <сълени> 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 и а, а, това е риска, че в хипноза, когато отивате миналия живот, това е някаква фантазия, която ви идва. Да, може да има някои случаи, когато на някой да му се получи нещо си и да има някакво доказателство. Въпреки, че аз просто предполагам, искам да вярвам в това. Но а, няма научно доказано, че наистина е така. Някои неща наистина има, които са по-тънки, които не са толкова очевидни за хората, които работят, нали, условно магични неща. А, те могат да се обяснят, но когато говорим за хипнозата, в миналия живот няма никакво доказателство. Да. Тоест, това, тук отиваме малко към шарлатанство вече. Да, а и за спомените. Да. По-скоро ще получите подмяна на спомените, когато се опитвате нещо да спомните от минали живот или от преди 50 години, отколкото, отколкото въобще е реална информация. Скъпи слушатели, надявам се да не се чува много, а тук под нас в момента дупчат малко, ако има някакви смущения от бор машина. Въпреки че микрофоните и тук имаме изолация, но те е много напорищо има ниски вибрации, така че помоля да ни извините. Да продължим с а, спомените и подмяната на спомени. Да. А, няма научно доказана база, че хората в хипнозата могат да спомнят нещо преди 50 години да речем. Има дори повече риск. Че ще си нафантазират и ще има подмяна на спомените, отколкото реални спомени. Да. Спомените са много интересно нещо, между другото, за работа, понеже те имат тенденция да се изкривяват. Има дори едно изследване, как в а, Нью Йорк едни и същи хора, които бяха свидетели на теракта 9-11, са да. ги интервюирали в, а, след всеки, всеки 5 години или след всеки 3 години. И а, ги питали къде сте били, какво сте виждали в този ден. Да. И всеки път отговорите са получавали различни. Представяш ли си как, как паметта има такова свойство да се, да се изкривява? Абсолютно да. Бях гледал някакво подобно а, документално предаване за свидетели на катастрофи и, и, и хора, които са ги преживели. Единия път имало знак, другия път нямало. Единия път колата е червена и е пикап, другът е някакво... някакви е такива неща, нали? Е да. скандал. Тоест, за да ги ползваме за, за, как да кажа, за някакви изводи, а, това не е достатъчно за evidence-based, нали? А, да. Терапия, това имаш предвид, нали? Да, Правото да. разбирам. А... Аз се занимавам само с научно доказана терапия. Да, това е страхотно, че, че го казваш. Може ли да, да кажеш малко повече и хипнотерапията тук? Как идва в твоята практика, и как ги mm -hmm. съчетаващия две неща с войско коучинга и хипнотерапията. Mm -hmm. И всъщност ти как възприемаш себе си? Като психолог, терапевт или като гласов терапевт? Как, как... Аз се. Аз възприемам от себе си като човек, който помага на хората да живеят по-добър живот. ОК. Okay. Така се възприемам. Да. А, и използвам всичките инструменти. Разбира се, че гласа и комуникацията това, което аз го. Го имам като експертиза на събрано най-много е и опит, и това го споделям най-много, понеже чувствам отговорност към това, което имам. И смятам, че съм отговорен да споделям и всичките, Смятам, че всичките хора са отговорни да, да споделят своите таланти. Да. И е, почнах от гласа, и сега се занимавам с е, хипноза също, понеже също е свързано с гласа. Mm -hmm. И е, хипнотерапията е много интересно, защото когато хората чуват, че съм е, хипнотерапевт, те мислят, че е, е, сега този ще ме накара да забравя, че имам вежди да. или че число 7 не съществува. Примерно. Примерно, да. И, но не е така работи. Хипнозът да работи. Това е стенична хипноза. Ние сме виждали по телевизията как хората правят някакви лудни неща под хипноза. Обаче тези хора са избрани от човек, който има първо много силна чувствителност към хората, които избира, които са доста податливи на вношение. И това, че си податлив на вношение, между другото, не означава, че м... си глупав. Да. Хич не. Това означава, че имаш силна фантазия. Okay. А, и а, хората си мислят, че... че може да се внуши нещо против волята на човек. Такова нещо няма или поне не познавам. Да. Тоест, не може да се внуши нещо, ти си под хипноза, да, ти не можеш все пак. Аз не мога да те накарам да направиш нещо против твоята воля, понеже ти си имаш ти си в, твой, в твоето здраво съзнание. Да, то е променено емоционално състояние, където си по-чувствителен и по-възприимчив, се забавиш много силно и, а, и работим с а, хипнотичните а, suggestions. Хипнотични Положения. Не, предложение. Сече, предложение, точно. Да. Хипнотичните предложения. Обаче ти ги контролираш тези неща. Моят, моята работа като хипнотерапевт е а, да ти помогна да влезеш в това състояние и да те водя. Да се погрижа, че всичко ще, ще мина добре и структурирано, а твоята работа е да, да свършиш работа, всъщност. Да следваш това, което ти казвам. Обаче ти винаги имаш избор. Дали да го следваш или да дали не. Mm -hmm. а, да... Тоест, хипнозата не е някакъв контрол над разума, нали така? Не. Или, или някаква манипулация на волята ти. Не, не. Можем. Така, хипнозата можем да я разбираме така. Ние създаваме нови подсъзнателни убеж... убеждения, които са така или иначе вече били създани от а... някой човек, чисто случайно или. А помага да спираме някакви дисфункционални мисли. Дисфункционални, кои, това са мисли, които не носят никаква функция. Mm -hmm. Някакъв страх, който е съвсем нелеп и няма смисъл в живота ми. Това е дисфункционална мисъл. А, че сякаш, ако излезна на улицата, ще ще ме стъпчи кола, например. И имам страх и не излизам за, заради това на улицата. Да речем, това е дисфункционална мисъл, който ми пречи да живее живота си. И а, когато ние работим с хипнозата, да ние създаваме Друго подсъзнателно убеждение, друга вече функционална мисъл, друго преживяване, което помага да създаде този емоционален и физически опит, който може да го копираме в реалния живот. Колкото по-често правим този, тази хипноза, толкова повече ни влиза в навика това чувство, ни става по-познато, чувство на, безоп... на безопасност, например, че мога да излеза на улицата и ще съм окей. Okay. А, разбира се, че ще следя за колите и а, ще спазвам здравия смисъл. Обаче ще имам а, тази свобода да все пак да излеза на и да си ж, живея хубав живот. Да. А, или пък а, хипноз да помага с липса на мотивацията. Аз се само хипнотизирах понякога. Как така? <laughs> Кога... Да, ние, когато се учихме, ние се учихме първо на себе си да правим хипноза, Фак. после на колегите, да. после на приятели. Да, да, и вече да. после тогава на клиенти. И... А... Как става това? Само хипнозата ли? Да. А, с техника? Добре, ама ти хем се хипнотизираш, хем си под хипноза. Да. Сложно е, между другото, да, да влезеш самостоятелно, сложно е да влезеш в много дълбока хипноза, понеже трябва да има напрежение в съзнанието ти. Да. А, и... Боже, много шумно стана. Да. Окей. Okay когато се самохипнотизираш, сложно е да влезнеш в дълбока хипноза, обаче в достатъчно дълбока, за да можеш да си промениш емоционалното състояние или да се мотивираш. Обаче да влезеш в наистина дълбока, дълбока, дълбока хипноза, по-лесно е, когато някой ти а, диктува, понеже ти трябва да си отпуснеш разума. А когато се самохипнотизираш, разума става активен. Тоест, self тока нали, вътрешния глас, продължава. Обаче той е много-много концентриран на темата, която, която а, трябва да пропишеш в себе си. Да. Звучи ми трудно да го осъзная, но а, като се самохипнотизираше, щеше да разказваш история. А, или аз те прекъснах. А, като се самохипнотизирах? А, да, окей. Okay. Имах история, когато... Отивах при един приятел на гости. Отдавна сме се виждали в Лондон а, и той ме покане на гости. И аз имах един от тези дни, знаете ли, тези а, неприятните дни, когато нямаш добро настроение. Нещо още ми се случи. А, и има просто ужасно настроение. Трябваше да се прибера вкъщи и просто да се легна да спя. Да. Бях изморен и още някакви приключения там се случваха в живота и аз просто нямах никакво настроение. Беше толкова зле, че си мисля, че ако е, сега ако се видя с този човек, просто ще му разваля настроението. Да. И а, си казах, окей, защо да направя само хипноза, да пробвам? Това е в начало, самото начало, когато почвам да уча. Да. Защо да как работи? И а, този приятел живее в един такъв по-далечен район, и отивам и виждам там някакви shady people. да, <laughs> да си вика, правя го. А когато си под хипноза, си, ти трябва да се отпуснеш много силно. И цялото ти внимание е насочено навътре. И, а, или на, на един обект. И а, ставаш такъв много отпуснат, а, много насочен към своите мисли и не можеш да контролираш толкова какво се случва в външния свят. И аз го направих за около 5 минути. Ми се промени емоционалното състояние от една много негативна емоционална от едно много негативно емоционално състояние на едно супер позитивно. Обаче разбира се, че с времето то спада, и докато дойдох при, при, при този приятел. Имах прекрасно настроение. Прекарам да си времето страхотно говорихме си и дори много силно осъзнах, понеже беше много контрастно толкова бързо да промениш емоционалното състояние от едно към друго, защото там бързо се преживяват емоциите в хипнозата, отколкото в реалния живот. Mm. И разбрах как аз го знам това нещо, че емоционалното състояние а, повлиява на нашите действия, на избор на нашите думи, на това на това какви думи ти идват, какви мисли ти идват, какви чувства изпитваш. И е, това много силно го усетих, когато го направих за първи път, че когато го направих с е, в гост, в гости на този приятел, беше. Бях много позитивен. И чак се знава колко мощно работи. А между другото, когато почнах да го уча, аз отидох да съм просто психотерапевт. В мод, модула, просто първия модул беше задължително хипноза. И се каза, Боже, хипноза, какво? Да. И после разбрах, че всъщност доста мощно работи. Да. Вторият на мисли е въпроса да се върнем на а, какво значи гешталт. Нали gestalt, да. да. И какво значи твоя. Да затвориш гешталт. Да, незатворен не затворен гешталт. Не гешталт. Така. Gestalt, имат гешталт терапия. И а, това е такава немска школа, и, кое, за която говори, че всичко се стои от Парченца, които трябва да бъдат събрани в цял куп. Сега ще ти дам пример, за да е по-ясно. Значи, когато гешталта стои незатворен, това означава, че нещо ми липсва. Mm. Да речем. Значи, си гледал много филми а, на ужаси. Така ли на български? Филми да. на ужаси. На ужасите. На да. ужасите. Си гледал някакви филми на ужасите. Десетки. Да. да речем. Обаче от един имаш страх. От един клоун, да речем. Да. Да сме по-конкретни. Да. И сякаш и го виждаш този клоун постоянно, и ти, ти е страшно от тъмнината и не разбираш какво се случва. Защо има този страх? И помниш този клоун, и го сънуваш този клоун. И точно може да е да, защото гищалта не е затворен. Си гледаш всичките филми, обаче там си затворил гещалта, защото ги догледа, ги догледа до края. А гещалта с клоуна, филма с клоуна, не си го догледал и той ти е останал в пространството. Тоест, историята не е завършена. Да. Това е като. А, душ, душите на хората, които остават на земята, защото ага. не са завършили нещата. Да. Та незавършената история, ако човека не си дава точка, че точката е тук, не я е слага, историята се върти, се върти, се върти, докато не намери спокойствие. Мозъка обича логиката. На мозъка трябва да му е ясно, че свърши тук и така. И тогава се успокоява. Ако историята не е свършена, а, хората не се чувстват задовлетворени. И в сторителинга, в презентациите, които презентираме пред публика, и в реалния живот. И когато гешталът е затворен, всички части са събрани и всички сме доволни. Да. Таза, това е незатворен, имам незатворен гешталт. It's a saying. Да. Когато говорим така. И твой е бил с радиото и накрая се го затворил. С радиото, да, да, точно. Незатворен гешталт с радиото, когато си го затворих беше ми голяма мечта. Имах три огромни мечти. Ця... Беше просто целият ми живот насочен към, към тях. Да бъде радиовид водещ, да. да бъде да бъда тиви водещ на някакво предаване. Много ме кефши. Много исках. Много. Да. А, и да живея в Америка. Три мечти. Огромни. Много бях далеч от тях. И не говорих правилно български. Дори да говоря правилно български, спрях да говоря руски и другите езици, които говорих. И молих приятелите, които много силно се съпротивляваха да говорят с мен на български, които са тук. Да. А, и също са рускоговорящи. И те не, не искат да говорят с мен на български. Говорят си 5 минути от така от уважение, после да. не мога. Да. И, а, и това всичките три неща се сбъднаха веднъж. Просто не можах да повярвам какво ми се случва. Поканиха да бъда а, радиоводещ на Радио Витуша, Поканиха ме да водя едно международно а, предаване на цяла Европа. Поканиха ме... А, не ме поканиха. Дадих... Дадоха ми виза в Америка. И това ми се случи в един период. Не може да повярвам какво ми се случва. И не може да повярвам колко съдбата жестока с мен, че трябваше да избера едно. И ти оти в Америка. Ти в Америка. Зато това беше по-голяма мечта, явно. Отидох тогава. Отидох в Америка, прекарах там а, няколко месеца, разбрах, че Америка не е за мен, се върнах в Англия. А ти беше в Англия, когато получи тази възможност? Така не, ли? не, бях в България. А, се върнах в Европа по-скоро, отидох в Лондон. След това се върнах пак в България, но обаче там историята е завъртяна. Как се случи това нещо? Как в един период всичко това ти се случи? Ти медитираш е ли? Какво падна? Работиш ли в тази посока? Свързваше ли се? Говориш ли за мечтите си с хора? Защото това е невероятно. Някои хора мечтаят уже за нещо mm -hmm. подобно и никога не им се случва. Това е добър въпрос, между другото. Аз, аз тогава се занимавах по-активно с езотерика. Имам и там бекграунд. Разбира се. А, така. Но сега, когато работя в сферата на психологията, аз знам, че как и езотериката работи а -а. и как работи и психологията. Кажи за мечтите първо. За мечтите. Да, как, как... Важно е да мечтаем, важно е да имаме цели. Обаче, а, когато имаме мечти или когато отиваме в духовното, супер важно да стоим здраво на краката. Така. Защото хората често от, отлитат някъде и живеят в това луво пространство и мислят, че трябва да сидят цял ден и да мечтая, че сега ще ми се случи моята мечта и тя ще се случи. <мълзвам> Не! А, да, хубаво да си насочим вниманието към нашите мечти, но добре е да правим действия за това. Какво всъщност правим? Дали я търсим в пространството? Какви моите действия бяха, освен мечтата? Първото действие. Пък какво първо ми се случи? Първо ми се случи предаването. По Витуша. А, не, не, не. Витуша после. Ага, да. Въпреки, че Витуша, конеца, нали, който върви, беше Витуша, пърок е Витуша. Значи съм на едно, Боже, този подкаст става много дълъг. Съм на едно, yeah. а, едно събитие, където директора на радиото беше водещ. И така се падна, че ние седнаха за една маса. Той, точно от, от дясно от мен сидеше. Седеше, аз му направих комплимент, защото имаше невероятен глас. Казвам Боже, какъв глас имате, много красив. И той... става приятно, човек. Чисто човешки си поговорихме. Yeah. Аз имах искрен интерес, такъв жив интерес да го питам. Как, какво, а, и говори за него, за моите мечти и, и говори за моите притеснения, че не говоря добре български в този момент. И а, просто запознахме. И той си, си обменихме в контактите а, и след няколко време, след сигурно, не знам, повече от половин година, ме потърси да бъде преводач за украинската група Каска. Тя е поплакала изнов. Та, беше много полярно дори в България. Застоко! Да, и аз идвам като преводач и превеждам от украински на български. И след това получавам поканата, обаче преди това няколко дни, някой във фриланс групите във Фейсбук ме тагна, че правя озвучаване. И тези хора, които а, търсиха тогава хора, а, за, за това предаване европейско, те ме намериха точно във Фейсбук. Е така, защото някой ме тагна. На, рандом. Да. Тоест, да, имаше мечта, но имаше и физически действия, които, правиха, които правих, да. и които ме доведоха до тази мечта. Ти знаеш ли когато човек, когато той беше до теб и си говори с него? Не, никаква идея. Човек с красив глас на сцената. Да, това е. Не знаех, че той е водещ, собственик там къв беше. На, на. Директор, да. Директор. Не знаех, не. Да. Обикновен човек, имах жив искрен интерес. Да, това не е стратегия. Борях с нещо. Не е нетворкинг насочен, да. Не, не, Просто не, не, не. споделяш това, което мислиш, чувстваш и желаеш. Съвсем искрено и съвсем гол бях с а, да. своите чувства. Това трябва да правим. Просто да споделяме мечтите си. Защото много хора някак си ги таят и не си казват и ги е страх М -м. да не се орочасат, нали? Айде да поговорим за, за оручасването, между другото. Това е много интересната. Защо не трябва да говорим за нашите мечти? Защото има този аспект. Да. А, когато ние. Значи, защо така. Силно съм сигурен, че всеки от вас има статистика, че сте разказали на някого за вашата мечта и тя не се сбъдна. Или за някаква цел, която щяхте да направите, или утре да отидете на фитнес и не отидохте, защото разказахте на вашата приятелка. И защо така? Да. А, когато ние разказваме нашите цели за нещо, което е нещо много съкровенно, има няколко фактора, които го споделяме на другите. Първият фактор, че не е обратната връзка, не е винаги може да е подкрепеща, а може да ни смаже. Окей, okay, добре, нека да речем, че. Uh, да, така е, така това е един да. фактор. Вторият фактор, че когато ние казваме за нашата цел, говорим и я споделяме, ние вече я реализираме в пространството. Тоест, вече отделяме хормони, които отговарят за удоволствието и условно в... ние вече сме го реализирали в главата. И вече удоволствието и мотивацията е доста по-ниска да я свършим тази работа. Mm. И, uh, и това е едно от причините, защо да не споделяме нашите цели с някого? Да. Но когато ние виждаме, че, че съвсем ни идва отвътре, че искам да го споделя, можем да го споделим, ако няма такъв риск. Но ако усетите, че е по-добре да си го спази, по-добре да спазете си го. Да. За... Тоест, мислиш, че това е малко индивидуално. Доста индивидуално. Всичко е индивидуално. Или че ако живот. мислим, че ще го урочасаме, е начин наистина ще го урочасаме. Има този момент на самовлучение. Защото аз съм забелязал и двете и mm. има едно друго. Сено, прочитам тази книга за, за бизнес. Mm. А, или искам да прочета тази книга за бизнес. И там ми казват, че ако постигна, направя това и това, ще постигна това. И аз си го представям, че го направя. И вече съм получил един допамин от това нещо. Да. И ми е достатъчно. Никога не почвам много правя това бизнес. Да, да, да. Защото да. Има го и този момент. Да. Но го има и това, че ако кажа... Аз ползвам това. Някои хора много ме хейтят за това нещо и мислят, че mm. съм. А... Скрита лимонка? Коки. Е. Скрита лимонка или много коки, много са печени, да. много съм дъха даже съм арогантен, надут, пуяк и всякакви такива неща. Oh. Аз може да съм такъв човек, да знам. Аз гледам за себе си. Ам, обаче, ако се дигна на стори и кажа, пичове, сега ще запиша пет епизода, ще видите той и този човек, или пък това ще се случи, или сега 30 дни няма да пия mm -hmm. кафе. 30 дни няма да пия кафе. Това беше реален експеримент и го казах на хората, като съм поел отговорност към някого, mm -hmm. вече аз ще го направя това нещо. Това е интересно. Значи има нещо, което. бизнеса, може би там. Нямал толкова вътрешна ценност. Да. Тоест, вътрешната ценност ни, дава, ни подсигурява с първо чувство на достоинство, което аз върша себе си, реализирам себе си с моите, с моите, според моите ценности. А, тогава се, се получава едно чувство на достоинство. И тогава има повече енергия и мотивация, понеже това е нещо мое, наистина в дълбочина. И а, аз имам, виждам много смисли да върши тази работа и го правя. Да има социален фактор, да. че съм отговорен пред хората, това може също да е, да е една от вътрешните ценности. И когато, когато е свързано с нещо, което наистина в дълбочина представлява за теб ценност, тогава, разбира се, че ти ще го получиш това нещо. Ще се стремиш към своята цел. Ако целта е, нали, примерно, да прочетеш една книжка и да, отвориш, и да отвориш веднага бизнес, ако си го нямал някъде там дълбоко, едва ли ще го направиш? Откъде ще вземеш мотивацията? Hmm. Трябва да имаш експертиза, трябва да, да предприемаш действия и трябва да си толкова заебен да го направиш просто. Да имаш мотивация, каквато и да е. А, та мотивацията идва най-често от вътрешните ценности. Имаш ли в твоята практика упражнение, което помага на хората да открият собствените си ценности? Защото да. мисля, че някои хора, включно и аз понякога, не съм добре запознат с това, кои са ценностите, които наистина ме движат. М -м. Доста хора не знаят, кои, кои са техните ценности. Никой не ни е учил. Нали? Така е. И е, много лесно. Значи, напишете в Google списък на ценностите, защото няма да се сетите. Може би някой, но. Едва ли да. <laughs> Така, пишам в Google Списък на ценностите И търсим списък от 100 човешки ценности От тези 100 човешки ценности Разделете си ги На 20 Най-важни, които са във вашия живот Какво е важно? Саморазвитие, служение на хората а, Духовност а, Любов Just do it Just do it също е ценност, между другото Така ли? Да да вземеш и да правиш. Това да, е ценност. Да. А, ценностите, между другото, ако не са във вашата вече целна система, можем да правим действия, които да ни помогнат да изградим тези ценности в себе си. Так, да. Като навик. А, и това също може да, да се направи. Тоест, избрахме 20 ценности, които са ни най-важните. От тези 20 избираме сега 10. Съзнателно. Които са супер важни. Да. След това избираме 3. И просто ги редуцираме. Може, може веднага от 10 от 100 до 10 може да ги редуцираме. Да. Сложно, е, защото и това е хубаво, и това е хубаво, и това е хубаво. Да. Когато ви, ви, ние събираме 20, вече имаме по-ясна картинка за себе си. Да. Когато събираме 10, още по-ясно ни става. И след това 3. 3, понеже ние можем да ги издържим в главата си, тези 3, да ги запомним. Да. Информацията много бързо се забравя. Но тези 3, ние ще ги запомним. И тези три, това може да са а, три основни ценности, които ме водят в живота и да се старая навсякъде, в което правя да ги има тези ценности. Примерно да е just do it, а, любов и а, саморазвитие. Да. Тогава аз ще си правя работата от ценността, че just do it и с любов а, и саморазвитие, понеже това развива, развива мен и може би развива другите. И т.е. аз си избирам, може така и професията да си избираме, между другото. И добре така е професията да си избираме според нашите ценности. А, това е най-лесният вариант, как да го направим. Да. Напишете си го на хартия или дори значи, на картончета. Толкова, толкова просто, че чак е е, очаквах сега да ми кажеш нещо по-нали Да, хората но, често... Нещо подсъзнателно там, нещо да бръкна някъде, да. Хората често наистина търсят някакви сложни решения на нещо, което им се струва за тях сложно. Да. Да, има и по-сложни пътечки, обаче има нещо, което работи по-лесно. Примерно, може да пиеш <coughs> може да пиеш кафе, да. а може да си вземеш студент душ. Да. А, примерно, ако кафето ти се намира на 10 км от теб, една приятелка живее в Швейцария и трябва да ходи далече за, за, да си вземе кафе. Да. А, и може да си вземеш душ вместо това. Тоест, или да си вземеш топъл душ, да, да ти улекне да, ти да я смееш деня, вместо да правиш нещо по-сложно. Да. Има прости решения за сложни задачи. И да. те работят. Не задължително. Просто мозъка не иска винаги нещо сложно. Защо? М -м, интересно. Много. Харесва ми това. Мога да си го пробвам да си го направя, че съм мислил. Много често, като откривам подкаста, казвам, че е подкастът на хората, които действат. Uh, точно, защото това е една моя ценност. Mm -hmm. Не знаех, че съществува Just Do It като ценност. Yeah. Факт е, че аз съм си я е избрал. Тоест, uh, такъв фидбек да ти дам, защото много ми хареса, че го каза. И другото, което много ми хареса, че каза е за саморазвитие. Защото много внимавам напоследък да не правя неща чисто егоистично. Mm -hmm. Но саморазвитието помага да развиеш другите също. Yeah. Тоест, то е епизод в момента на подкаста само този, на мен вече ми помогна да се развия, да се променя. Аз научих толкова неща не иска от тебе. Нали? Всеки епизод работи така, но това също временно допринася за още хора. Те може М -м. да са 1, 10, 20, 200. Няма значение, в крайна сметка. Да. Но, но е в тази малка стаечка тук на Дондуков, нали? Дето някой да. изкърти в момента в стената и искам да сляза да му изкърта на него каквото има. Но е факт, че го направихме. Феноменално е. Аз съм вече много по-преповдигнат, а, защото А, Аз да действа... получавам тръпки между ръби. Да, в момента и аз. Много странно звучи. Си, някой може да кринжне току Що се тая? Просто защото аз а, мислих да ти пиша сутринта да го отменим епизода, защото тотално не бях в кондиция, но си казах, аз съм професионалист. Живота ми така или иначе ще има ups and downs. Днеска на този човек съм обещал, той е в България за малко, ние ще го направим това нещо и ще се сменя на гласата. Just did. Да, и ето, направих го и вече аз се чувствам просто стотици пъти по-добре от цялото това нещо. И ако сме помогнали на някой, още допълнително, и ако ти също се почувствал добре от цялото нещо, то подкаст просто ги избихме. Страхот работа наистина вършиш и аз някакси не мислих от този ракурс, но ти наистина научаваш каниш някои експерти и научаваш ти нещо и другите. Това са твоите ценности, знаеш. И така да, съм ги хванал. Да, да. А, невероятно е. Няма да те лъжа. Не... Знаех, че това ще стане. Някак си го знаех, но в момента, в който то почна да се случва, наистина, просто е mind-blowing, защото някой си мисли, търсим някакво внимание, медийно, от хората, известност. Човек, това е, струва стотинки на фона на това, което получавам личния контакт с хората тук, mm. които са експерти на всякакви различни нива. И то още от началото, почнах с много страхотни хора и вече продължавам, нали? Mm. И наистина е, е, е фен, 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 феноменално. Да, да. Благодаря ти, че беше тук А Стана страхотен епизод. Имах някакви очаквания, но ги надминахме в пъти. А, не мога да повярвам, аз те приемам като. А, буквално като човек, който говори български, като нейтив, като майчен език. Просто. Да, това е разликата да, да говориш без акцент български. Да. Н много добре го говориш. Не знам как си успял. Сигурно ти е писано да те питат, но. супер. С практика. Да. Да. А ти до кога си в България? 17. Октомври. Да. Значи най-вероятно подкаста няма да е излезнал до тогава, но, но все пак поощрявам нали, някой, ако иска да... Защото знам, че ще имаш и събития, които хората могат да посетят да. на живо да те видят. Няма да можем да ги промотираме сега с този подкаст, но... Ще има нататък събития. Да, да. Всеки, приканвам, който е слушал до сега, задължително да те последва. Приятели, слушатели, зрители, последвайте Иван, а, абонирайте се, ако не сте го виждали все още в социал media just do it. <laughs> а, и и де да, да знам, и се, се надявам в бъдеще пак да си поговорим. Много ми е интересно да видя какво следва в твоето развитие в Лондон и въобще глобално. И аз лично се възхищавам на хора като теб, които така не се ограничават от една страна, друга, от происход, от ам, обществени възприятия тая, нали. Това си има своя цена. Нали? Знаеш ли? Да. Да. Каква да, е цена? А, например, да наговориш български, ти си Ао, ти, ти учиш а, от, начало, от началото езика. Да. Те възприемат като чужденец, а, не може да имаш такива. Сложно ми беше да, да имам приятелства. Да. Затова имах приятелства с хора, които говорят един език с мен. Да. И това често го правят, но после научих езика, и после вече имам българи приятели. Нали? А, да, обаче цената е такава, че, че си чужд, че почваш от нулата. И а, ние, когато дойдохме да учим в а, България с едни други приятели, ние си казваме, че ние трябва да правим три пъти повече, отколкото българите, които вече са тук. Така е, абсолютно е така. И то в тази България, дето само се оплакваме, но това е друга тема. Да, между но... да нас, ние дойдохме, никаме добре си живее тук. Нали? все пак Иван е име, което е и българско. Да. И до някаква степен, като знаеш, аз ми от нея сигурно четене в не знам сколко време в нета да разбера, че не си българен. Често mm. така. А, и като видях колко добре говориш английски и, и, и руски, викам, а какво стана тук. А, но сега как е в Англия, между другото, последен въпрос? Там среща след така преграда? В Лондон, въпреки бах бахте глобалния град, но все пак. Аз живях в Лондон. Преди това учих. И след това пак се върнах в Лондон. Обаче, когато се върнах, разбрах, че if you don't use it, you lose it. И, да. И обаждам се да запиша такъв стандартен преглед в болницата. И разбирам, че езика не ми стига. Да. И аз си казвам, добре, чакай, какво се случва? Аз имах друго самочувствие, друго знание за себе си, за езика си. Тоест, да, имаше го този момент на адаптация. Пак, въпреки, че да живях само две години там, но не го използвах този език. Да и трябваше да наваксвам и да го връщам. Да. Така че практика. Да, практика. с практика. Диафрагмата и всичко останало. <laughs> Иване, благодаря ти много, че беше тук, че отдели време за този подкаст, а, да ми предадеш част от твоята експертиза, от твоята възприятие за света и че го сподели с хората, които ни слушаха и гледаха. Аз ти благодаря, че помагаш на толкова хора да, да, да получават толкова ценност от различни експерти и това е много интересно и а, много благородно. А, моля до сега не съм го гледал никога така, но да, благодаря. Аз го виждам така. Да. Да, да поканиш някого, си, си наел студия, който струва пари, да. а камери, които струват пари, време, което струва пари. Да. Е. И хората го гледат безплатно това нещо. Да, да, надявам се да. да. Но да, това е струва. пак идва... виждаш ли, че от твоята вътрешна ценност, да, може да ти носи някакви деведенти в бъдеще, но... В момента го правиш чисто на своя ценност. Да. а Вече имам едни партньори спонсори. О, страхотно. Да. М така че има м част от разходите Почха да се избиват малко, но да, да. Не всички, не знам до кога. Да. да. Но Добре. все пак не отказвам и още спонсори и партньори, които се струват. <laughs> все пак. <laughs> благодаря и до скоро. И аз благодаря. Ето че този подкаст приключи и ти го изслуша отново целия Имам подозрение, че това не е първи епизод, който слушаш. Целя, ако е така, дръсни един коментар, дай един сигнал, че чак до тук си стигнал. И не забравяй, че за да подкрепиш подкаста, просто трябва да го споделиш с приятел, да дадеш положителна оценка и така нататък. Благодаря на всеки, който вече го прави. Специално в аудиоплатформите нещата почват да се развиват много от към дистрибуция на контента. Така че благодаря ви хора. Единствения начин. Благодаря ви хора. начин да растеме, като споделяме. И тя целта никога не е някакъв огромен растеж, а е да помагаме на други хора, които са като нас и искат да се развиват. Да, цит. Затова го правим този подкаст. И невероятно е, че си до тук стигнал. В смисъл, нямам думи, наистина. Благодаря.